Благодарим ти, Господи, за берекета. Дай Боже дъгите да са яки и обръчите да са здрави. Радвам се, че си тук и че мога да разчитам на теб. Ирина е важен играч и ако не е обвързана с нас, избяга. С нас или с теб? Някой изкупува имоти в района на Каменна поляна. Искам да знам с кого си имам работа. Ще видиш нивата на Каменна поляна през крив макарон. Малката господарка на голямата винардар. Според баща ми, съседната винарна имала някакви мощности, с които изобщо не можел да се мерим. Не ни крадете хората, не създавайте враждебна среда. Когато е гладен, лъбът яде. Забавен сте. Забавен съм. Ако винарството имаше Библия, ние щяхме да сме в главата с Апокалипсиса. Товарете всичко набрано до сега и да изчезвам. Тук ще стане мармалат. Не се базикай с мен, нещастник. Оставете се да ви тъпче всеки, който има повече пари от вас. Наистина ли искаш да сме заедно? Даже не си помисля и за мен. Бог не ни е дал да съдим. Само Той съди и опрощава.